Здравейте, приятели! Днеска снимам клип ще играем на тенис 3D. Много е яка играта, така че ако искате, теглете. Сега ще играем малко на Quick Play, за да събера пари, и след това ще играем на турнири. Ще играем на 5 на трева и ще видим какво можем да направим. Много добре за сега връщам топката. За първи път играя тази игра. За съжаление вкараха ми точка, но това нищо не означава. Ето и аз му вкарах. Може и да го бия. За първи път играя и ако го бия, много ще е яко. Ето е 40. Дали ще го бия, не се знае другия гейм, но този може. Ето бих го първия. Аут свири. Това е точка за мен. Добре е това. За съжаление не можах да я достигна, но пак още има време да го бия. До мене е мой приятел Максата. Той играе на Boom Beach. Може да го накарам да качва и клипове. Скоро ще може да качваме клипове на Майнкрафт. Това е 15 за мен, дали ще го бия не се знае. Но за съжаление геймовете са с 2 на 0 за мен. Така че имам шанс и то голям. 40 на 0, дали ще мога да го бия. Стига! Звъннаха ми, за съжаление продължавам. Дали ще го бия, не знам. Добре, приятели, това беше от мен Митко 1914. До другия път.